Вдъхновяват ме хора, които наистина искат да донесат смисъл. Да, знаем, че доста от нещата са доста комерциални, доста плакатни, но там има наистина едни хора, които въпреки това и с много усилия успяват да донесат този смисъл. И да не е просто защото да има поредното нещо, да има поредният проект. Или просто да се покажеш по телевизора, в кинозалата. Не. Да им донесеш наистина. Явно думата смисъл много присъства в това интервю, но това е истината. Това, което ме кара да продължавам, като че ли са думите на хората, тяхното вдъхновение, тяхното вълнение след някое представление. То може да не е задължително след нещо, в което аз съм участвала, но това са нещата, които ме движат и хубавият текст. Когато стигне до мен, това е нещо, което най-много ме радва. По-скоро не се занимавам с това кой какво ми казва. Най-много ме интересува аз каква летва съм си поставила и по-скоро моите страхове, вътрешни борби, дали ще се справя с това нещо. Самото стъпване на сцената много го обичам. Моят собствен мъж, който не е съпруг на мъж, казва, че според него аз на пределна възраст, когато не мога да хода, просто ще ме хвърля на сцената и там ще живам. Много ми е приятно, когато просто ме види някоя жена на улицата, да се усмихне, така се едно вижда коминочистач. Когато съм много в лошо настроение, хората се смеят срещу мен и си напомням защо изобщо съм родена и че това е някаква мисия и много приятно. Много неща ме вдъхновяват в нашата професия. Естествено, много комуникацията с публиката. Това да виждам усмивките или сълзите на хората след представление. Това, че имаш възможност да си зададеш въпроси на теб самия, да зададеш въпроси и хората през теб да си зададат въпроси, да намерят смисъл, да намерят отговори или да не намерят отговори. И аз също вече съм така вървя по тези стъпки да мога да изпитвам и да се наслаждавам на процеса, а не толкова да гледам крайния резултат.